Какво казва есето българското селфи? Какво е отношението на артистите към истината? Какви са теориите за истината? Днес заедно с професор Стоян Ставро и поетът Иван Ланджев казваме истината и само истината. Приятно гледане! Аз съм българче, обичам. Ма не го знам цялото до края. България ми е на сърцето. Левски и Ботев са ми на прасеца. Обичам възрожденците, но днешните повече. Защото тия от едно време са се борили да бъдем европейска страна, а днешните се борят да не сме. Напредък. Християнин съм, но не съм религиозен. Един нов пророк ми каза да пия белина. Тя вреди на дрехите, но помага за здравето. И не е точно белина, дет мисля, просто малко има белина вътре. Това беше отказ от българското селфи на Иван Ланджев, който се крие зад каскета си така мистериозно на нашата маса днес. Този път реших за да сложа каскет, за да ни различават зрителите. Точно. Защото гостувам за втори път. И имаше много критика, нали? Не ни различиха като цяло кой кога говори. Оказа се, че сме един набор с тебе. Много притеснително. Еднакви прически, еднакви бради. Аз не бих задълбавал повече. Но благодаря ти за това изпълнение. Виж, получава се някаква последователност. Само гологлави мъже се занимават с този текст. Значи аз го написах, Захари Бахаров го прочета при цяла България, сега ти го четеш. Горе от това ние тримата сме, да. Наистина, другите са се с коса. Копия. Стояне, ако ти следващия път го четеш, знаеш какво трябва да правиш. Да. Мисля, имаш няколко седмици. Книгата ни е и там, хубаво сте я сложили, а ти го четеш от телефона. Да. Абсолютно. Но нещо, това е по темата днес за селфи културата. Да. И не само селфи културата, и нашата по-обща тема, до която може би ще стигнем, според зависи на къде отиде Стоян Ставро, е по-голямата тема за истината с голямо или с малко и, зависи за коя или чия истина говорим. Стоян, ти си подготвил с също още една книга, която ти също няма четеш от телефона си, която е поне едно 600 страници. Вътре в книгата имам телефон, само подложка. Всъщност има дупка вътре в книгата, в която е телефона. Да. Да, тази книга всъщност е голямо постижение, че има на български език, между другото. И това постижение дължим на Антонета Колева. Казва се Смелостта за истината. Курс лекции в Колеж до Франс. 83-84 на Мишел Фуко. Вие не сте били родени тогава, както установихме. Това е точно преди да умре. Последните неща, точно, които... Така, е, да. Последният му курс в този колеж, той е бил доста вече така наистина умаломощен от грип и такива състояния, свързани с неговото заболяване. Но така ли иначе, курса Смелостта за истината е подчинен изцяло на тази идея за това как казваме истината, кой казва истината, защо точно този човек казва истината и какво от това, че казва истината. Тоест голямата тема за истината, която винаги е вълнувала Мишел Фуко, някакси тук има абсолютна кулминация според мен. Разбира се, той проследява тази идея. Говорим за генеалогия, както е типично за него, а не за дефиниции, както обикновено ти искаш от нас да почваме разговор с дефиниции. Тук просто ще се загубиш, няма дефиниция. Никаква дефиниция. Има проследяване на различни идеи от 400-500 години преди Христа до ранното християнство. До там стига книгата. 450-500 страници. Не е толкова много всъщност, но наистина курсът е много добър, за да представи така през античната философия Платон, Аристотел до някъде, но киниците също, киниците, как мислят те за истината. И ние давахме този пример всъщност не случайно, защото с вас си говорихме, че това, което прочете, е част от едно говорене на истината за българина, да речем. И това говорене на истината е дискурс, е също много характерен за Фуко термин, който много рядко се среща в света на постистината. Ние живеем в един релативизиран свят, в който всичко е истина. Даже имаше много така естетически интерпретации на истината, които се наричат естина с е. Нали, това е истина, която е въпрос на естетика. В общи линии така ми харесва. Хубаво е. Така, звучи толкова добре, че естина. Ефективно истина. Да. Звучи малко старославянски битийно ест. Петър Горанов, да. Да, така е абсолютно. Има ест, има нещо, но ест е... Игра на думи е Петър Горанов, който е наш
Също гост, с който говорим, това е негова така тема и той пише за нея, за истината. Така че ние живеем в едно общество, в което като че ли много рядко бихме чули за истината извън науката. Защото това е една друга тема, която Фуко вкарва в също в книгата си. Аз ще прочета много неща за нея, ще спра до тук и ще дам възможност един тур да направим, за да не стане твърде много Фуко. Но той предупреждава това, че науката е приватизирала истината по един много специфичен начин. И някакси извън науката ние много трудно може да говорим за истина, а в науката истината губи залога си и става нещо доста по-прозаично от това, което всъщност имат предвид философите и тази. Особено за Сократ, забрах, това е един от най-важните герои, но през Платон, разбира се, и диалозите на Фуко. През Платон и Сократ, по-надълбоко, ние виждаме как е вълнувала истината хората, без те да са учени, без да са правили фипроветки, някакви опити и прочее. Те са минавали през етоса, нарича етопоезис. Как истината и говоренето за истина създава добродетелта, етиката, нали, разликата между добро и зло. Това са все теми, които са били маргинализирани в момента, в който науката е решила, че истината е нейно занимание, така да се каже, частно научно занимание. Но все пак в България, виждате, от време на време се появяват някакви неща, включително това на Иван, което прочете ти, които се разпознават като дискурс на истина. Ето, този човек ни каза истината. А това е много рядко, между другото. Нека да го подхванем от там. Защото мен ми е интересно дали това нещо, като за начало Иван го препознава като нещо, което е говорене на истина. В смисъл, това е ли, съществува ли като твърдение? Смяташ ли, че ти адресираш нещо, което е някаква реалност или по-скоро отново ти е естетизиране на някакви проблеми, които ти имаш с набор от хора? Нямам проблеми с набор от хора. Това е художествено произведение, но аз твърдя, че почива на истина и аз не лъжа в него. И тук още рано-рано е мястото да кажа, че аз не съм търсил никакви умишлени преувеличения, хиперболи с цел засилване на някакъв художествен ефект, да е по-запомнещо се, да е по-забавно, нищо такова. Аз мисля, че нещата стоят така. Тоест, написал съм в определен стил. Умишлено стила е омаж към Станислав Стратиев и неговата българския модел, заради това и българско селфи. Умишлено е написано в такъв стил, но това е което виждам. И аз мога да споря, за да защитя тези свои позиции. Всъщност сили да защитя тия свои позиции ми дава и реакцията, не само позитивната, която беше по-голямата част от реакцията, за което благодаря, но включително и негативната, цялата дискусия, която този текст изпълнението на Захари Бахаров предизвика. Любопитно е първо това, що предизвика такава реакция, при положение, че текстът е писан преди 2 години. Аз ако малко гъгна, се извинявам, бях болен. Заради това и толкова съм се навлякал днес. Ти внимаваш, защото и в кой е имал настинка. Ти не дей, не дей. Това е неговата настинка, не дей. До къде бях стигнал? Забравих си мисълта. Негативната и позитивната. Да, текстът е писан преди 2 години. Т.е. той би трябвало да бъде, трябваше да бъде вече морално устарял, неактуален, ирелевантен. Истината никога не устарява. Всъщност не е така. И явно трябва да има нещо вярно. Дори и сега, 2 години по-късно. И ако това вярно отражение в огледалото, ако това вярно отражение в дисплея на телефоните ни, защото се казва селфи, не ни харесва, не трябва да виним вестоносеца, в случая автора, нито актьора, изпълнителя, въобще тия мъже с голи глави, които са свързани с този текст, не трябва да ги виним, ако ще и да ви изглеждат неприветливи. Да. Не е проблема в тях, ако нещо не ни харесва. Или пък ако нещо ни харесва също. Това е което съм видял. Имаше в телевизионната драматизация на Зехта Радки, ако не се лъжа. Парцалев имаше един култов цитат, съм го запомнил. Казваше: той огледало исках щупване, хич не ма дава хубав. Ако огледалото не надава хубав, може би не е проблема в огледалото и не исках щупване. Да. Ако трябва да перифразираме Парцалев от това време. Аз мисля, че нещата стоят така, както съм ги описал. Впрочем, появиха се някои паралели с Алеко и Байгани, от което съм поласкан, защото Алеко присъства по неизбежност в книгата ми, тъй като аз завърших
Аз завърших ръкописа в Чикаго, на самите места, на които той е ходил през 1893 на изложението и е написал до Чикаго и назад. Mm-hmm. После озовах се по неведоми пътища точно там. И той ми беше важен. Не съм подозирал, че после ще се направят паралели с този текст и Салеко. За мен това звучи ласкателно. Всъщност идваше от критици на текста, които казваха, че съм изкарвал българите Ганя или нещо подобно. Mm-hmm. Нищо такова няма. Защото има една важна разлика. Аз съм написал текста в първо лице. Множествено число. Говоря къде множествено, къде единствено. Говоря за нас и за мен. Приобщавайки се към този набор. Да. Аз не изключвам себе си, мен, вас, всички нас от тая картинка. Повече или по-малко твърдя, че ние сме това. Не си търся някакъв отвод. В академичните, в литературоведските среди, впрочем, има цели движения срещу Алеко и Байганов. Имаше даже филм Анти-Байганов, да се докаже, че българина не е такъв. И защо това било, видите ли, някаква масова грешка, заблуда. Излъгано е българското общество да вярва, че българина е такъв. Сякаш някой може да те излъжи, да харесваш една книга повече от друга. Не, никой не може да излъже да харесваш една книга. Очевидно има верни неща. Очевидно ние българите сме и Ганьо и Алеко. В крайна сметка аз вярвам, че и той е обичал героя си, ако ще да му се е смеял. Не можеш да пишеш хубаво сатирични неща, ако в крайна сметка нямаш симпатия към героите си. И е разбиране най-вероятно. В смисъл, трябва да разбираш това, което... Да. Ако толкова години по-късно продължават тия неща да се четат, значи има нещо вярно. Да. Толкова за паралелите с Байганьо. Аз не мисля, че те почиват на толкова реални съществуващи прилики. Но да, ако мога да резюмирам цялото... Чудих се даже дали да оставям такива по-злободневни текстове, писани в определен период. С редактора ми Георги Господинов си говорихме тогава. Оказа се, че докато аз съм завършвал книгата в Чикаго, в една читалня на университета, където там специализирах, бях кослектор по програма Fulbright, той е бил далеч по-важни работи да печели Букър, но въпреки това намери време да работим по ръкописа, за което му благодаря. С него имахме такава дискусия, трябва ли злободневните текстове да остават, трябва ли да увековечаваме всъщност, да речем, фигури от политическия ни пейзаж, които няма да останат в историята. Нека бъдем честни, няма с какво толкова да бъдат запомнени. Струва ли си да остават в книга до есета за мои любимци, за мои любими български и световни поети, писатели, джаз музиканти, спортисти и нататък, кумири, за които съм писал, трябва ли да го има и това? Решихме, че трябва да го има и да направим от книгата един такъв албум със снимки на времето, ако ще да е разбъркан, ако ще да е разхвърлен. И какво стана? Хората припознаха този текст, за което съм благодарен за всички реакции. А всъщност какво искаш да им кажеш? Защото ние така заставаш зад него и казваш, че това е говорене за истина. Така наречената паресия, нали, за която говори Фуко, тя винаги е свързана, тя е форма на смелост, не случайно смелостта за истина да се казва, защото е свързана с риск за този, който говори. Той може да бъде по някакъв начин малтретиран, грубо казвам, даже остракиран за това, че казва истината, която не е приятна истина. Очевидно това, което казваш ти, като че ли е неприятна истина и това, което правиш, е като че ли паресия. Но какво искаш да кажеш всъщност извън поетическата фраза, извън естетизацията на парадокса като начин за говорене за истината и на истината? Какво искаш да кажеш всъщност на хората от среща или на себе си, в себе си? Всъщност това е много близко и до философския казус за истината. До един от най-старите философски въпроси, тъй като текста е построен върху такива парадокси. А ние знаем, че има закон за непротиворечието, има закон за изключеното трето. Не може постоянно и така и така. Значи има нещо невярно. В нещо неистинно в начина, по който изживяваме своята ситуация в света, в българското преживяване. Може би трябва, ако се обичаме едни други и искаме да сме по-добре и да сме щастливи, защото текста завършва с това, аз май не съм точно щастлив. И май в това е цялата работа. Ние не сме щастливи. И мисля, че промяната трябва да дойде от нас. Аз дълбоко не харесвам и имам много против комплекса на жертвата, тая тяга
към обговарянето на собственото ни нещастие постоянно, като нещо уникално, че нещата не зависят от нас, че ние сме захвърлени в света, че постоянно великите сили си лягат и стават с мисълта за нас. Изобщо не ми харесва такава позиция, в която сами се поставяме. Не ми харесва склонността към самомитологизиране. Тоест, у нас постоянно това витае в публичния дискурс. Ако ние сме нещастни, трябва да сме най-нещастния народ сред всички народи. Ако ние сме древни, трябва да сме най-древния народ. Не е достатъчно просто да сме древни. И сега очевидно нищо от това не е вярно. По днешната тема нищо от това не е истина. Не отговаря на случая, не отговаря на това как стоят нещата. Тоест ние нямаме нужда от него. България е достатъчно прекрасна страна, която си струва да обичаме и без тия самомитологизации. Що не се простим с тях и да приемем трезво факта, че сме българи. И всъщност с това потвърждавам, че текста и текстовете, които пиша за България, са всъщността си дълбоко патриотични текстове. Понеже чух и обвинения в антибългарскост, в българомразене и нещо подобно. Българофоб. Смешно е, защото идва от непознати хора. Тие, които познават житейския ми път, знаят, че аз въпрос на избора винаги да съм решавал моите билети да са двупосочни. Живял съм в чужбина, избирал съм да се върна. Смятам връзката си с моя роден език за неразривна. Аз обичам да се връщам тук, искам да живея тук. И вярвам, че ако обичаш наистина родината си, така както обичаш семейството си, и дистанцията е толкова скъсена, би трябвало да можеш да си позволиш да и кажеш някои работи, както би казал на най-близките си. И да можеш да си говорим. Между другото, не знам дали се сещаш, това го има и в Платон, диалозите за Сократ. В повечето диалози той почва да спори с единия, стига до някаква загуба, така се каже, на почва, след което почва да спори с другия, който е казал нещо противоположно обикновено и пак стига до загуба на аргументация, т.е. и двете тези в един момент се оказват задънени улици. Да, много често нямат решение Платоновите да, диалози. Това изглежда точно като парадоксите, които в някаква степен може да излеем, т.е. и едното и другото е задънена улица, къде обаче е пътя, не е посредата. Да, аз нямам будисти. Няма предложение. Точно така. Т.е. предложението какво е? Затова настоява много Фуко, между другото, който свързва предишния му курс лекции от предишната година, е свързана с грижата за себе си. Той настоява, и това е смелата философската паресия, не да възприемем едно или друго конкретно решение, а да работим със себе си. И това е едни от последните думи на Сократ. Занимавайте се със себе си. Ама не като егоисти. Да се занимавам себе си във Фейсбук, да си пускам и да гледам колко пъти лайк имам. Да, точно така. Не по този начин да занимавам себе си, а да се грижа за себе си. Над себе си. Да бъда над себе си в някаква степен. И с поезия се занимавайте. Той в Апологията точно казва, че вече се занимава с поезия. Да. Така че в някаква степен, нали, винаги когато се говори, нали, през този сократически подход, нали, за истината, тя е свързана с работата върху себе си, грижата за себе си. Това е много важна думичка, грижа. Тя не се появява при Хайдегер за пръв път, тя я има в Сократ и в Плато. Тази грижа за другия, но за да може да се погрижи за другия, първо трябва да се погрижи за себе си, първо трябва да не знаеш, че знаеш, или там, че знаеш, че не знаеш. И двете неща, за да мога да кажеш на другия какво знае, не знае и така нататък. Тоест, истината е говорене, което предполага работа върху себе си. И това е ето поезия, за който говорих, защото едно време е било много важно, и това го показва в колко блестящ начин според мен, кой го казва това нещо. Истината не може да я каже някакъв анонимен агент на истината. Не, просто някой става и казва. Той е точно определен човек, който работи върху себе си. Точно това е раждането на западния субект, на западната субективност. Истината е много тясно свързана с този генезис на субект. Той е субект, който се различава от останалите. Той обикновено не е мнозинството, защото най-добрите не са най-много. Напротив, те са най-малко. Това е история, която през Сократ разглежда Фуко. И този човек се отличава етически от останалите. И това му дава единствено правото да казва истината, защото той работи за себе си, върху себе си, надзирава себе си. И по тази причина има, така да кажа, моралното право, ако щеш, да казва истината на другите. Тоест, какво ще каже той като истина, зависи именно от това негово етическо разграничение, като субект, който
се е грижил за себе си. Тоест, не всеки може да каже истината в един такъв сократически контекст на Платоновите диалози, толкован от Фуко, разбира се. Но това е оценка, която получават останалите. Тоест, N на брой хора трябва мога да го оценя, че Аджеба Стоян Ставро е етически възвишен пичага и съответно той говори за истината с голямо и, не за негова частна истина. Еми точно това е един друг диалог. В един от диалозите точно това е примерно една от мишените, общественото мнение. Че това не е добър начин да мериш, нали, истината през общественото мнение. Тоест, и съответно не можеш да мериш онзи, който казва истината през общественото мнение. Друг е мирителя. Нали? Той е свързан с душата, грижата за себе си, грижата за душата. Нали? Едно понятие, което днес на практика в секуларен контекст не съществува и би изглеждало странно да го намесим, когато говорим за истина. Нали? Колко прави 2 плюс 2? Ами душата, да кажа. Нали? Изглежда странно. Но всъщност мирителя не е общественото мнение, не е демократичният дискурс. Даже една от най-важните според мен теми в тази книга, в тези лекции, е именно критика на демокрацията като начин за казване на истината. Нали? Фуко е някакси убеден през текстовете, които дава, че демокрацията прави много трудно говоренето за истина. Или говоренето на истината. Uh-huh. Това е почти невъзможно в една демокрация. От това страда демокрацията по много специфичен начин. Даже казва, ако демокрация държи на истината, трябва да се самозабрани в някаква степен. Много любопитна критика. Аз ще се позволя да прочета някои неща, защото според мен това са текстове, които задължително трябва да бъдат чути по нея, да бъдат прочетени в ефир. На български език ги има, за мен са прекрасни. Което не споменахме, между другото, но това е издание на Критика и хуманизъм, тъй като само спомена редактора. Преводач, да. Преводач? Антонета Колева. Антонета Колева е преводач, да. Тя е човек, който се занимава с Фуко. Благодарение на нея Фуко го има на български по един начин, по който той не присъства на много други езици. И така и така съм на повърхност тема, да, която е за селфитата, е с една от по-яките курици. В интересна истина, да, Критика и хуманизъм имат много приятни, минималистични курици. Да. Само споменавам. Цялата поредица, да, на Фуко, защото има История на сексуалността, излязаха трите, първи, втори и четвърти, сега ще излезе и трети том. И има също така лекциите Грижата за себе си, нали, точно предишния курс от лекции през 82-83. Но нека да зачита няколко текста, защото те са прекрасни наистина просто, но показват какъв ни е проблема, да речем, включително с демокрацията във Фейсбук, ако изобщо можем да търсим демокрация на това място, между другото. И то е твърден точно с това разграничаване, етическо разграничаване на това кой говори. И ето какво пише Фуко, за коментирайки Платон в Държавата. Че Платон разказва за онзи пълен със свобода и откровенно говорене, пъстър и разноцветен град. Залишение от единство град, в който всеки дава своето мнение, следва собствените си решения, управлява себе си както иска. Мисля, че това толкова добре описва, да не всеки сам се преценя по време на пандемия. Че просто се чуя как е възможно, нали, това нещо да не съм го прочел аз преди да излезе на български този текст. В този град, продължавам цитата, има толкова уредби управления, колкото и индивиди. Именно по този начин Изократ в началото на реч за мира говори за ораторите, които атинянните слушат благосклонно. И кои са тези хора, които се надигат, вземат думата, дават мнението си и биват изслушани? Ами тези хора са пияници. Това са хора, които не владеят духа си. Онези, които не са разумни, не са с ума си. Това са също онези, които поделят помежду си публичното богатство и държавните пари. Така при тази паресиастична свобода, нали, паресията е говоренето на истината, разбирана като позволеност, дарена на всички и на всеки го да говори, истинен дискурс и лъжлив дискурс, полезни мнения и пагубни или вредни мнения, всичко това се подрежда едно до друго, размесва се в играта на демокрация. И това е казано, паресията е опасна не само за самия град, а и за индивида. Нали, тя извиква от страна онзи, който иска да я употребява, известна смелост, която при демокрацията рискува да не бъде уважена. Защо? Защото в тази шумна навалица на всички оратори, които се блъскат, опитват се да съблазнят народа и да се доберат до кормилото на управление. Това е друга метафора, която използва и Платон за кормилото и изобщо за кораба. Народът желае тези, които го ласкаят. Тоест, те ще бъдат изслушани, те ще стигнат до кормилото и ще управляват големия кораб. И Сократ, нали, единствено го казва, не ми се сърдете, че ви говоря истината. Не ще спаси живота си никой, който храбро се противопостави било на вас, било на какъвто и да е друг народ и пречи да станат много неправди и беззакония в държавата. Тоест, това отказва Сократ да се занимава с политика, иска да се занимава с философия.
защото в политиката няма шанс тази демократична форма, структурно не му позволява демокрация. И голямата грижа на Фуко, забележи, продължаваме. Само че тогава може да се поставя въпроса, какво основание се дава, за да може в демократичната игра истинският дискурс да наделява над лъжливия дискурс. Това, според мен, е един от най-ключовите въпроси в тая суматоха, дето живеем информационно. Нали? Как ще наделее истиния над лъжливия дискурс? Как става така, в края на краища, че един смел оратор, един оратор, който казва истината, не е способен да накара да бъде признат? Или още, как става така, че хората, които изслушват оратора, който казва истината, не са в състояние, не са способни да го чуят, да го изслушат и да го признаят? Това е фундаменталният проблем на демокрацията. Това е много сериозна критика на демокрацията. Поради какво? При демокрацията истинният дискурс е безсилен. Дали безсилият на истинният дискурс се дължи на самия него? И той казва, разбира се, че не е обаче. Това е контекстуално бесилие, което се дължи на институционалната рамка, на самата структура на демокрацията. Каква е структурата на демокрацията? Не знам колко още имам търпимост от своя страна, ама слушаш да чета. Нали? Защото виждам, че почваш да се движиш ръцете и прочее, но така се чете Платон, с търпение трябва да се чете. Правилно прочиташ също и невербалните ми знаци. Да. Не те ласка и ти веднага почна да ходиш на други места. Може би е въпрос на време, да. Да, но всъщност това, което той казва, айде още нещо, да съкратя нещо, виждаш колко пагубно въздействие имаш ти върху философията, съкращавам важни неща, но все пак ще настоя, ще поема този риск. За него това, което демокрацията не позволява, е осъществяването на едно същностно важно разделение между добри и лоши. Защото Фуко казва, разбира се, това е през Платон и Сократ. Истината може да се казва единствено, доколкото това същностно етическо разделение между добри и лоши действително ще е придобило форма, ще е намерило място си, ще е дефинирало проявлението си в политическото поле. Другояче казано, за да може градът да съществува, за да може той да бъде спасен, е необходима истината. Но истината не може да бъде казана в едно политическо поле, което е определено от неразличаване между говорещите субекти. Истината може да бъде казана само в политическо поле, маркирано и организирано около едно разделяне, което е разделяне между най-многобройните и най-малобройните, а също етическо разделяне между онези, които са добри и онези, които са лоши. И виждаш тук как опасно става, нали? Това разделение между лоши и добри, което е било принципен разговор за истината в рамките на една сократическа традиция. Но сега ще дам въпрос да направиш всичко на пух и прах, нали? С логиката на науката. С логиката на науката. Добре, това стига ли в крайна сметка до някакво разрешение на този канандрам? Смисъл... При Фуко разрешение. Нали заявихме преди малко, че в крайна сметка трябва да има някакво предложение за подобрение. Нали? Смисъл, трябва да има, както всички знаем от повечето ни бизнес срещи, следващи стъпки. Сега в момента, нали, идентифицирахме, че тук има ги там добрите и лошите, има и ние да говорят и ние неща, има една егалитарност, която не помага на цялата обстановка и съответно всичко е много гадно. Нали, какви са... Ами ви сега, ако има изобщо някакво решение, то е свързано с тази неспособност демокрацията да се справи с въпроса за истината, поставен по този начин. Защото тя се опитва да овласти мнозинството. А хората, които, нали, се разграничават по тая линия, която е етическа между добро и зло, не са мнозинството. Обикновено и това е представител на демокрацията, в която живеем. Защото ако оставим на мнозинството да решава, то ще ги надроби такива неща, че просто по-добре не живеем в тая демокрация. Въобще ни това е отговора, който може да прочетем, четейки Фуко, който чете Платон, който говори за Сократ. Нали, тоест, нали, във всички случаи отговор е на няколко степени далеч, но още веднъж ще позволя, нали, тая смелост да ти чета някакви текстове тук на Фуко. Когато човек се обръща към една маса от хора, когато тези хора дори управляват града, не е възможно или е твърде трудно да се открие при тях това етическо разграничаване, това етическо разделяне, това етическо своеобразие, което прави възможно казването на истината. И това е, нали, проблема за най-добрия в демокрацията. Какво му се случва с най-добрия? Ами, остракира се. Тук е много хубаво описание. Какво е остракирането? Единствено, защото неговия престиж на този, който е най-добрия, неговото изключително превъзходство, особени качества, които е показал, го поставя твърде много на другите граждани, затова той трябва да бъде елиминиран. Най-добрия. Това, между другото, и тема, която и Ницше може да похване в един по-последващ етап. Тоест, най-добрия бива остракиран,
Малцинството, което знае, може етически да, се, да бъде своеобразно в това свое казване на истината, на практика е блокирано от мнозинството, което особено ако не е в представителна демокрация, не, дава кормилото на този, който го ласкае. Нали, това виждаме в всички форми на популистката политика. Нали? Да, е по-голямата част политика, но, но особено популистите в политиката. Нали? Те, те искат да фанат кормилото. И какво е решението? Изобщо това решение е в кавички обаче. Ами, демокрацията може да предостави на моралното превъзходство едно единствено място. Място, което е самото отстраняване на демокрация. Ако наистина има някой добродетелен човек, то нека демокрацията изчезне и нека хората се починят като на цар на този добродетелен човек, на този етически превъзхождащ ги човек. Виждаш, какво е било решението тогава? Александър Македонски да влезе. Нали, макар, че това не е оня цар като Диоген, който е царен, антицаря, нали, както го нарича Фуко, но това е решението. Това са класическите номера на Фуко. Да. Аз гласувам за Стоян Ставро за просветен диктатор. При него винаги присъстват такива провокации. Това, за което той говори е вярно, е по-скоро винаги неизменно присъстващото отношение на тълпата към даровития по-различния индивид. Това е станало с Сократ, това е станало и с... Има два в световната история на идеите, ако мога така да кажа, има два такива случая. Най-трагични, най-дълбоки. Единият е Сократ, другия е Исус. Същото нещо е станало с Исус и той преживява същите гонения и той е осъден, според закона справедливо осъден и там казуса за истината се намесва. Ако си спомням правилно Евангелието, Пилат, прокуратора на Юдея, даже пита, що е истина. Но ще стигнем до там. Това ще си го припомня, защото искам да се спра повече на него. Но да, по въпроса за Фуко, той обича да провокира. Решения там няма, защото това не е решение, естествено. Той си дава ясна сметка, че това не е решение. Това е риторическа фигура, това е стил. Но аз, разсъждавайки по-прагматично, естествено съм благодарен, че живея в някакво, дори у нас да е подобие на демокрация, в което да, той е прав в цялата какофония, истината може да не излезе наяве. Защото пропагандата е снабдена с трибуна, лъжесловото е снабдено с оголемяване на шрифта, болдване на фонта и така нататък. Въпросът е, че искам терен, на който истината се допуска да излезе и да играе на този терен. Защото в алтернативата на демокрацията, каква да е тя? В една тоталитарна диктатура истината въобще не може да излезе на терена. Няма откъде ще излезе на терена. Тя се спуска отгоре по вертикала. От съветника на царя. В една абсолютна монархия или в империя истината се спуска пак с декрети. Така че, каква е алтернативата? Няма. Това пълно с пробойни държавно устройство, каквото е демокрацията, е най-доброто възможно. На фона на другите опции. Най-доброто приближение, което имаме към заявката за истина. Почитам да живея в такова държавно устройство, в което все пак истината може да излезе да играе на стадион. Нека само, вярно е, обидно става, когато тя бъде заглушавана от толкова много посредствено, защото всеки е снабден със собствен микрофон, всеки вече сам е медия и така нататък. Аз бих се върнал по-назад до нашите дефиниции за истина. И аз искам да се върна обаче първо към това, което прочетохме пък този отказ, който беше от твоите творба и като цяло за сборника. Всъщност тук има някаква перлика в крайна сметка. Не? Тук имаш идентифициране на проблема. Нали? Ето, тук това е нещо, което аз виждам за група хора или съответно за нас на цяло, към които се причислявам и аз и така нататък. Тоест, и ти, и Фуко, нали, това са двамата души, и които... Сократ. И Сократ. Нали? Адресирате съответно проблем без някаква... без карта. Нали? Да, но аз мога да мина, защото аз съм писател. Това е художествен текст. Идеята ми е, това е... Философът трябва да е малко по-отговорен. Точно това ми е. Да не стига до нихилизъм. Дали според тебе, в крайна сметка, ролята тук на писателя е по-скоро да посочва. И той да отиде и каже, това е гадно. Мисля, това не е окей. Естествено. Аз мисля, че изкуството има... Ако има някакви задачи въобще, защото творческия акт е много близък до игровостта, до играта на едно дете. Ако има някаква задача в изкуството, то е по-скоро да задава верни въпроси. Аз не съм длъжен да давам никакви отговори на никого, пишейки художествена литература.
Къде беше това? Май Анджело ли беше? Не мога да си спомня. Птичката не пее, защото има отговори. Птичката пее, защото има песен. Имам история за разказване, ще я разкажа. Това е, което съм видял. Казвам го по начина, по който съм го видял. Ако има мъдри държавни мъже, да се хванат да го оправят. Все пак намесваме и някакви естетически стойности в цялата работа. Аз съм искал да го напиша хубаво и така нататък. Но в същото време аз наистина, както казах и в началото, смятам, че нещата стоят така. Какво е решението, аз не знам. Имам някакви догадки, имам някакви собствени отговори по въпроса, но не желая да ги налагам на никого. И не съм ги оставил в текста, защото ще се превърне в някакво морализаторство. Да, аз искам да кажа, че всъщност това на решение, до което стигнахме, демокрацията е нещо не много добро, ама това е най-доброто приближение, second best, нали? Нали, второто добро, може би. Първото го няма просто. И затова да го оставим на идеалния свят. На плато някъде. То като с капитализма малко. Да. Ами, различни са нещата, но добре, окей. И все пак обаче ми струва, че не трябва да оставяме демокрацията по този начин. Нали? В смисъл, да, има нещо лошо в нея, има гнило демокрацията, ама нямаме друго. Напротив, според мен, това, което прави Фуко и е много важно да го констатираме, са тези слабости, структурни, пак казах, в начина, по който се комуникира в демокрацията, и да търсим конкретни инструменти за преодоляването им. Представителната демокрация... Разбира се. Представителната демокрация е точно такъв инструмент. Не случайно, да. Не случайно, да, нямаме плебисцити за закон. Тя е отворена система, която постоянно трябва да търпи критика. Да, самата демокрация. Да, трябва структурно да търсим решения, през които ние да адресираме тези проблеми. Защото не може да овластяваме всеки да говори и да прави каквото си иска и да разбира от всичко. Виж, това е едно от нещата, много добре знаеш, на което мен ме дразне в подкастите, които съществуват в българския медиен, каквото и да е било, свят. Нали, не можем просто да говорим, макар че и аз го правя понякога, ама гледам да внимавам за... И не знам доколко, изобщо го внимавам, но все пак гледам да мина през някакви автори, гледам да мина през някакви авторитети, някаква генеалогия. Тоест, да търсим, ето тук е място на традицията, място на философията. Не просто да седна и да говоря, защото спонтанно днеска ми беше много интересно да говоря за истината. И ето сега ще кажа какво мисля аз по въпроса за истината. Ако съм артист и играя тая игра на Паресия, която е естетическа, нали? Тогава истината отива към естина и изобщо има някаква, има друго измерение, друг залог, тогава окей, нали? Пак е друга игра, е, пред друга аудитория, други правила има. Но когато политически или по-скоро признанието, през претенцията за истината се опитваш да говориш на някой друг, тогава според мен много е важно да разберем кой си ти, че го говориш. Кой си ти? Нали? Аз съм този, който съм отговорил, един друг богочовек. Нали? Нали? Но аз мога ли да отговоря подобно нещо? И какво казвам, ако кажа, нали, тая глупост? Ако беше просветен диктатор, ами, можеш да го кажеш? Еми, не, то не е просто да го кажеш. Разбираш, то не е перформатив това казването. И за мен е много важно тая критика, която прави, между другото, самия Платон в Държавата на демократичния човек. Искам пак да ти прочета нещо, което критика е продължена от Фуко. Виж какво казва Платон за демократичния, това е нашия съвременник. Защото нашата демокрация къде е? Ако нещо е дала Европа на света, това е демокрацията, нали така? И то от древна Гърция, нали? И то от Платон. Трябва да четем Платон просто. Това е... Ама, както и да е. Трябва да се изпитват политиците преди да ги... И да внимаваме с държавата на Платон, да. Защото държавата, която той предпоставя, доста... е леко тревожна. Да, там е философите и виж какво става. Нали? Затова сега в момента съм маргинализиран. Но виж какво пише той. За демократичния човек. Като докарва удоволствието до някакво равновесие, той започва да живее така, демократичният човек, че предава властта над себе си на всяко удоволствие. Докато се насити, после преминава към друго, без някой да отхвърля, а направо всички изпитва. То се отдава на пиянство, за тебе говори, и на наслади със свирене на флейта, това не знам за кой говори, а после отново пие да, само вода, това за мен говори, и се изтощава с въздържане, това за Пешо Горанов говори. Ту се занимава усърдно с гимнастика, да, хубаво, а после се отдава на леност за тебе пак и за нищо не се грижи. Ту пък като че се отдава на философия, но още по-често занимава с политика и от един път скача на друг въпрос, като говори и върши каквото му дойде на ум. Това за мен е говори. Продължава Фуко, още малко. Вече това е Фуко, до тук беше Платон. Този живот на демократичния човек, ту безделен, ту заед,
ту отдаден на удоволствие, ту отдаден на политика, а когато се отдава на политиката, казвайки всичко и каквото и да е, което му минава през ума, този живот лишен от единство, този живот на примесите, този обречен на множествеността живот е живот лишен от истина. Той не е способен, той е неспособен да направи място на истинния дискурс. Това е живот с примеси. Едно от най-важните неща, и това в християнството се поема тази тема за чистотата. Наистина трябва да се изчисти. Докато ние какво правим? Живеем в един свят на амалгами. Ние сме хибриди. Това е други автори, като... Това не е ли Латур, да речем, по-скоро да критика, Стояне, критика към необмисленото, нали? Критика към... Към лакомията за всичко. Към разсейването. Нали? Смисъл, през разсейването към липса на стойност. Смисъл, ти може да ти стане интересно. Чул си тема Хикс днеска, идвайки насам, и съответно вече ти е интересна тази тема, и сега ще говорим час и половина. Това са изцяло етическите измерения на истината. Тя е много повече. Ме ми се ще се пак да поговорим за истината. Айде. Добре. Исус казва според Евангелието, че е дошъл да свидетелства за истината. И Понтий Пилат го пита, що е истина. Което е всъщност и много стар и много модерен въпрос. Философията изглежда не се е справила в достатъчно задоволителна степен да отговори на въпроса що е истина, или не се е справила, или аз не си спомням достатъчно добре. Да, също. Или аз не си спомням достатъчно добре годините на следване по философия. Но съвсем накратко, за зрителите, най-популярните теории за истина, такива каквито аз ги помня от философията. Имаме една, която ми е може би любимата, най-известната, тя е кореспондентната теория за истината. Хубаво го е казал Тома Аквински, при него е накратко адеквацио интелектус етрей. Тоест, това, което е в нашия ум, нашите мисли за нещата, трябва да съответства на самите неща. Тоест, изреченията ни, предположенията, разбиранията, твърденията, мислите ни трябва да кореспондират заради това е кореспондентна теория, трябва да кореспондират с реалността. С това какъв е случая, както би казал Витгенштайн. Как стоят нещата. Тоест нещото тук трябва да кореспондира с нещото, за което говоря, за което става дума. Трябва да има кореспонденция. Звучи много очевидно, по-нататък са открити доста проблеми с това. Защото ако трябва мисълта да отговаря на факта, има проблеми, да речем, по Фуко, защото фактите може да ги спускат някакви властови структури. Един проблем. Друг проблем е, че има негативни факти. Примерно факти на някакво отсъствие. Да речем, мога да кажа, и това ще кореспондира на реалността, че в това студио няма жирафи, примерно. Но тая липса също е факт. Как ще определим и така нататък става вече много сложно. Другото е, че самата кореспонденция предполага, че все пак реалността, то е двупосочно малко, реалността също се обославя от моята перспектива на гледане. Реалността е такава, каквато аз я виждам. Тоест тогава можем ли да говорим обективно. И тук се намесват релативистите, с които аз, ако има такива, с които съм несъгласен на 100%, това са релативистите. За тях малко по-късно, но да, аз дълбоко презирам релативистското говорене за истината. Както Сократ е презирал софистите. Не, софистите са много готини, защото те са стиляги, така разбират от стил. В писането много помагат. И пари искат. Да, но релативистски подход от страна на философ ми звучи несериозно. Защото, айде да говорим за релативистите, те ще ви кажат, че не съществува истина, защото не се знае, няма истина, всичко е истина, нищо не е истина. И те, предпоставяйки това, не си дават сметка вече хиляди години, че сами си противоречат, защото те, казвайки това, претендират за истинност на твърдението си. Би трябвало това да е истина, поне че няма истина, и стигаме до парадокса на лъжеца, който е много известен. Ако един лъжец каже, аз лъжа, какво правим? Това вярно ли е невярно? Значи се говори за релативистичен релативизъм. Това е мекия. Това може би някакси, търсиш. Нищо не допринася за разговора. Най-лесното нещо в философията е да кажеш, че нещо го няма. Нали? Адски досадно е. Нищо не си допринесъл, нищо не си направил. Но това е моето скромно мнение. Както и да е. Тук само да вмъкна нещо. Стоян Ставро често забягва към релативизъм в разговора ни за наука, но само го вмъквам като забележка. Не мисля, че той е релативист. Ето така го играе.
Той понякога като изкусен събеседник влиза в определени роли, за да стане разговор. Не знаеш, когато един въпрос е комплексен, ти трябва да си какъв? Комплексар. Има примерно, как се казваше, кохерентна или кохерентистка теория за истината. Да. Малко странно звучи, т.е. истината трябва да е част от цяла система от възгледи, които са истинни. Да е кохерентна спрямо други истинни твърдения. И така се изгражда една цялостна система, в която като вкараш това твое истинно изказване, то е част от цялото и така нататък. Тук имат много проблеми, защото се е случвало и е възможно, по-скоро обратното, и е възможно и се е случвало, системата да е кохерентна, ама да не е вярна. И пропозициите вътре да следват една от друга, да изведеш, че ако А, то Б и всичко в системата да е вярно, но цялата система да е грешна. Това е възможно и е риск за тая теория. Има прагматистка теория, американска, която често се обяснява много така набързо като фастфуд. Тя е по-сложна от това, че истина е това, което работи, което е полезно. Има нещо мъгляво в нея, не е толкова просто. Не е, че просто истина е това, което работи, но по-скоро, че достатъчно дълго във времето, ако правиш изследвания, ако нещо доказано работи и е полезно, то ще се окаже истина. А между другото, любимеца на Стоян Ставро поддържа тази теза, Джордан Питерсън. Какво друго имаме? Нещо като коментар на кореспондентната теория, това, което Тарски казва, че кореспонденцията трябва да се прецизира и да се каже, че твърдението е истинно тогава и само тогава, когато. Примерно, ето, да, пример за кореспондентна теория за истината е, ако аз сега кажа, че нашите зрители гледат този подкаст в YouTube. И това ще отговаря на реалността и Тарски ще добави тогава и само тогава, ако те го гледат в YouTube. Мхм, звучи тавтологично, но на чисто логическо ниво понякога е необходимо уточнение. Има това, което е по-модерно в момента, или поне беше до преди няколко години, докато следях неща и четях повече за тях, редукционистката или дефлационната теория за истина, която казва, дайте да слезем от облаците, да не говорим толкова абстрактно. И на мен конкретика. Това, да. А така, това е много любима дума ми е това. Конкретика. Ако има конкретика, що няма абстрактика, но както и да е. Те казват, дайте да не говорим за истината с главно и абстрактно. Защото чисто логически, ако кажеш твърдението ЕСП и после ако кажеш, че ЕСП и П е истина, ти какво си добавил към това твърдение? Достатъчно да кажеш, че П е. И в този предикат, ако добавиш, че П е истина, всъщност добавил ли си нещо? Май не си. Това е все едно да кажа, навън вали сняг, навън вали сняг и това е истина. Добавяме ли нещо към това? Излишно, да. Тоест тая дефлационна теория казва да говорим само за конкретните твърдения и да определяме дали тия твърдения са истинни. Това, което ми харесва и намирам нещо достойно в него, е, че тя прави всъщност истината отсъществително, прилагателно, и ние почваме да говорим за това дали твърдението е истинно, дали е вярно, а не за истината в този платонистски смисъл, някаква идея за истина, която е над всички други истини и е с главно и... Тук пак има проблеми, между другото. Защото някак си по неизбежност човечеството е внасяло от самото си начало. До сега човечеството внася ценност в истината. Човечеството внася някаква нормативна сила в истината. Би трябвало нещата, които говорим, да са истина. Ние трябва да говорим истината. Ние трябва да живеем в истината. Откъде идва тая нормативна сила? Откъде идва тая ценност на истината? Аз пак имам някакви мои си скромни отговори, като на... Просто човек завършил философия, не професионален философ, който се занимава с това нещо сега. Мен ми се струва, че тук има еволюционен момент. Част от еволюционния апарат, развит в подкрепа на нашето оцеляване, се занимава с истината и е стигнал до извода, че е по-добре да си при истинните неща, отколкото при лъжовните. Това е помогнало да оцелеем. Примерно човек чува нощно време звук,
и се чури дали това е просто вятъра или е опасен хищник. Дава ти по-добър модел в света. И може да решиш, че е просто вятъра и да излезеш и да се окаже, че е опасен хищник и тая грешка ще ти коства живота. По-добре е да си при истината. В този смисъл истината е ценна. Истината е ценна, за да ни има. Нещата стават още по-сложни с въпроса има ли обективни истини. Има, естествено. Математическите истини са обективни. Няма никакво значение, никаква кореспонденция, никаква дефлационност и никаква прагматичност за това дали 2 и 2 е 4. 2 и 2 е било 4 преди нас, ще бъде 4 след нас. Тоест все пак съществуват обективни истини. Напук на всички релативисти. Математическите истини до една са обективни. И тук влизаме в друг, на аксиоми, но друг нерешим спор, в който аз заемам страна, не знам дали съм прав. Знаеш, вечният спор дали математиката е измислена от нас или е открита. Да. Аз съм на втората страна. Аз смятам, че ние откриваме. Смятам, че хората се натъкват на математическата. Да. Смятам на някаква канава на света, на правила на играта. Смятам, че ние се натъкваме на математическите истини. Натъкнали сме се на това, че 2 и 2 е 4, натъкнали сме се на аксиомите, натъкнали сме се на това, че има 8 тона в октавата и така нататък. Не са 26, примерно. Колкото и да ми се иска да го измислим по друг начин. Тогава, когато говорим за истина, защото тук ти нахвърля много неща на полето. Опитвам се да нарисувам една много такава, виждате, че картината е сложна, сложна е, философско сложна отношение. Е, да. И като се каже в този всекидневен толкова свален дискурс, ама всичко е истина или няма истина, вие не знаете ли, че няма обективна истина, хич не харесвам такива изказвания. Аз просто искам да мога да метна сега към Стоян Топката, тъй като той нали, в началото нали, още започна с това, че нали, аджба, истината останала само в нали, мазните ръчички на тия учени, които съответно боравят с нея и съответно те боравят с точно това, което е обективната истина. Не това прилива в света, то ни засяга всеки ден. Виж, че то е засегнало и хора като Сократ и Исус. Та в случая, примерно, ако имаше дефлационисти и редукционисти на истината по време на процеса срещу Исус, щяха да питат, щяха да кажат на Пилат: не питайте такива абстрактни работи, що е истина, ами кажете този човек виновен ли е или не, какво правим? То Пилат после казва, аз не виждам вина у него, но в общи линии си измива ръцете и бяга от отговорност. Не виждам вина, но, айде. Да, но дайте да говорим за истинността на твърдението, дали той е виновен или не. Да. Тоест, ако слизаме при самите неща, в самите конкретни изречения, можем лесно да отсъдим дали това, което говорим, е истина или не. Но това е наистина, между другото, дефлационно звучи перфектно като описание на това нещо. И дори аз не мога го припозная като намерение за търсене на истината. А по-скоро, тук по-скоро е истинност на твърдения. И затова искам да се върна към това, което Стоян заяви. Нали, ние изобщо можем ли да говорим първо за истината, когато говорим за научни открития, когато говорим за наблюдения и така нататък, и не са ли по-скоро те просто някаква фактология, която откриваме посредством някакъв набор от инструменти и прочее. И нали, това обективната истина, даже смислено словосъчетане ли в този смисъл, не е ли просто обективно то, нали, отново да е някакъв лек редукционизъм върху това, което виждаме, нали, от една страна. И второ, когато говорим за истината, това вече не е ли когато съществува някаква субективност. Дошли са хората, не е само тук, където сме наблюдали. Няма един колайдър, където сме видели там N на брой частици и това е наблюдавано и това е. А дошли са едни хора, говорят си ние разкази, има различни наративи, има различна достъпност до, съответно, до информация. И съответно, тук може да валидираме просто дали някой говори истинни неща в рамките на тези наративи. Ние, според мен, е важно, за да постигнем това, за което говориш, тая хигиена на истинното говорене, ние трябва да се избавим от нихилизма и от релативизма, които просто царстват вече в пространството на социалните мрежи. Защото това е покосяване на мисленето. Това е дълбоко погрешен начин да се мисли. Трябва да си даваме сметка, че когато се говорят неща от рода на ма то всичко е истина, откъде знаеш, че еди кое си е истина, откъде знаеш, че не е заблуда, ма може би всичко е заблуда. Тя е плоска, да. Трябва да си дадем ясна сметка, чисто логически, заблудите, фалшификациите на този свят съществуват винаги спрямо автентичен оригинал.
Нямаше да има фалшиви банкноти и фалшиви монети, ако нямаше истински. Това е доста позитивистки пръщ. Ама това е вярно. Да, така е, да. Няма така да съществуват фалшиви пари, ако няма истински пари. Няма да съществуват копия на велики картини, ако няма оригиналите. Няма да съществува разбиране за това, което ние наричаме фалшиво. Трябва някъде да има оригинал, с който да се измериш това нещо. Няма да съществуват заблуди, ако няма нещо вярно. Напълно съм съгласен и нямам търпение да видя Стоян как ще се включи в този разговор. Се включи, да, разбира се, едно много важно разграничение и после пак ще прочета за последен път, нали, с риск за живота. Добре, хайде, Стоян, давай, после. Всъщност едно много важно разграничение, защото, нали, това свързване, което Иван направи с еволюцията, за това защо не е ценна истина, защото имаме такава обсесия от истината. Нали, че ние непрекъснато говорим, това сега истина ли е или лъжа е. Това ни вълнува, очевидно ни вълнува. Макар че някой ще каже, бе, ко толкова, бе, кеф ли е? Кеф е. Ами ко тогава, дали е истина? Нали, това нарисувано било от изкуствени трек. Голям праз, кеф ли е? Кеф. Ами истина ли е, наистина, оригинал ли е? Защо това ни вълнува, така се каже. И според мен има два отговора и това са два различни типа истина. Това, за което той казва до някъде, е дианоетическа истина, да, не, да я нарека. И това е истината на науката. Нали. Това е наистина до някаква степен прагматична такава истина. Ами тя, ако видя, нали, там, че нещо се мърда и аз преценя, че това е вятъра, обаче то паземи, че ме изяде. Нали, това може би няма да имам после втори път да утвърда тази истина, но изде някой от около мене. Ами, значи втория път, значи това е истина, че там има нещо, което ще ме изяде. Нали, това може би е истината, заради която аз рискувам живота си. Нали, но еволюционно това работи. Така, това е дяло истина. Дяло е етическа истина. Това е разумна. Тя е рационална, тя отива в науката тази истина. Да. Но има една много по-силна истина, за която Иван, нали, някакси, не знам защо се отдели от нея. Сега като му я кажа, сигурен съм, че ще го свържи с това, за това дали цари има един оригинал. Нали, тя е една отвъдна истина, човек. Една истина, която в историята на истината, може би, претендирала в най-голяма степен да бъде истината с голямо и. И е пътя, истината и живот. Да, това не е Сократ, а Исус. Нали, тая истина, за която вече говоря. Макар че и сократическата истина е от Исусов тип, нали? Мисъл, не е от оная дианоетическа. Това е етическата истина. Затова аз държа да кажа, че истината е била голям залог и ние сме много били страшно обсебени от истината и продължаваме да бъдем. Не заради нейните дианоетически параметри, т.е. това, че оцелее. Това науката го прави достатъчно ефективно. Въобще не ни вълнува. Ако аз имам дистанционно и го цъкна и работя телевизора, всичко е наред. Не ме вълнува истина ли не. Но дали съществува Бог, изведнъж почваме да спорим. Нали? Макар че това е, може би, наистина не е никаква конкретика. Отиваме на много високо ниво. На много по-ниско ниво виждаме етическата истина. Истината за това, което е отвъд в някаква степен фактите. Отвъд рационалното обосноваване на някакви последици с определени прагматични, разбира се, съображения и цели. Така че има една голяма истина, която е отвъд познавателната еволюционно действаща представа за кореспондиращото ми знание на фактите. Нали, фактите, от които може би зависи дали ще съм жив или не. Нали, така че аз продължавам да държа. И те не си говорят заедно, така ли? Те са различни неща. Повечето случаи. И е глупаво, когато тръгнеш, нали, да обосноваваш през наука учени, това знаеш моя голям гняв. На не на Ахила Пелеев, ами на Стояна Ставровия. Нали, моят гняв за това как физици и изобщо учени говорят за тая голяма истина. Мисля, те просто говорят, нали, все едно си говорим за, как да кажа, говорим за, какво говорим? За жито и изведнъж някой, да почваме да говори за ябълки. Смисъл, различно е, макар че е много по-голяма разлика от това да говориш за два различни плода. Нали, смисъл, много по-различно е. Защо е по-различно? Нека ти кажа, да ти направя този цитат, не, докато имам още някаква, преди да си отвърва устата да изпреваря. Ей, не мога да чета спокойно заради тея. Искам да чета бавно, бе. Обаче ще ми даваш възможност, бе. Като отвориш тази уста, бе. Аман, няма да го прочета. Между другото, той още е възпален от миналия път с Валю Калинов. Го съсипахме. Ама съсипахме го. Направо, тук той тръгва, каза нещо по едно време. Оставете му, се изкожа. Не мога да кажа, бързам като... Аз тук само бих добавил, че нямам абсолютно никакъв проблем този предикат за истина, истинно с главно и да го оставим на Бог. В смисъл, там е мястото. Моя проблем идва, когато за носители на истината с главно и се самопровъзгласяват разни хора тук и от това стават големи ядове, исторически. Някои от тия ядове и сега ги живеем. Пропагандата, примерно, ти казва, че и тая държава е носител на истината и заради това напада Украйна. Пък другите държави, дето и помагат, те живеят в лъжа. Да. И по-близко до Бога е тая държава, дето е до истината и се получават едни такива глупотевини и толкова вредни. И заради това моят апел тук е, когато говорим за конкретно състояние на нещата, е дайте да слезем при истините твърдения.
Примерно вместо пропагандистите да твърдят, че Русия е носител на Божията светлина, на истината, има право да прави това, което прави в Украйна, е да питаме истинно ли е твърдението, че Кремъл отрови Навални. Истинно твърдение. Истинно ли е твърдението, че през 2022 февруари месец започна пълномащабна инвазия срещу суверенна държава. Това твърдение е истинно твърдение. Та метафизическите ценности около истината трябва да ги оставим някъде при разговора за божественото и да спрем да ги слагаме тук при разни държави, отделни индивиди, които се самопровъзгласяват за единствени, винаги са единствени, единствените носители на истината. И т.е. нямаш междинни точки между тези две истини, така ли? Т.е. имаш практичната истина, която ти е обективната, нещо, до което можеш да обследваш и да идентифицираш, и имаш другото, което ти е божествената истина. И между тези две неща няма други истини. Няма истина на съгласието, примерно. В смисъл, серия хора се съгласиха, че еди кое си нещо, до което ние нямаме достъп. Просто няма как да го замериме. Няма как да има обективна информация за него. Е истина. Мисля, не мога да замериме колко забавен е някой. Свет, ние тази съгласиме, че този пичага е забавен. И това не е ли също някаква форма на истина? Еми, съществуват консенсуси около тия неща. Тоест, това е трети вид истина. Еми, има консенсус на истина. Примерно, достатъчно хора на брой са решили, че Дейв Шапел е забавен, примерно. И дали на теб и на мен това ни харесва. В един момент нещата стават факт на базата на консенсус в естетическото поле. Предвид. Да речем, аз съм меломан, обожавам да слушам музика, но имам по някаква причина имам някакъв проблем с Боно. Примерно не ми харесва много YouTube. Не си сам, да. Имам няколко любими песни на YouTube, а като цяло не слушам каталога на YouTube. Е, от това следва ли, че по някакъв начин се, от моето нехаресване, следва ли, че се разклаща истинността на статута на Боно и група YouTube в пантеона на рок-музиката? Не, нищо такова не следва. Да, това е някаква локална истина. Консенсусен факт е статута на Боно в канона на рок-музиката. Това, че аз не ги слушам толкова, въобще дремем на тях. Стояне, ти слушаш и Боно? Не. Ще слушаме ли? Фуко. Ще слушаме ли? Аз съм тъпи упорит само в окочета. Давай, Стояне. Тъп... Не бе, не смисъл какво да давам. Аз всичко дадах, каквото можах да. Сега ще прочета и това, ако ме позволиш. Добре, айде да видим нали, как присъстват нали, включително религията, включително науката в този последен абзац, който ще прочета от Фуко. Може да се предполага също, че институционализирането на практиките на казване на истината във формата на наука, една нормирана наука, регулирана наука, институирана наука, наука, която придобива тяло в институции, тази институционализация несъмнено била друга голяма причина, поради която темата за истинския живот, защото тук много важно е свързването на темата за истината с живот, с темата за живот. Не само този, който живее по определен начин, може да каже истината, е характерното нали, сократическото тълкуване на истината. Така че, поради което темата за истинския живот изчезнала като философски въпрос. И това наистина е така. В момента нали, Макентайр беше обявил края на добродетелите изобщо. Ние живеем в... Гледаш ли какви са героите? Ние сме постгероични общества. Нали, хора с добродетели? Няма такива. Има хора с интереси, нали, но с добродетели. Така, поради което темата за истинския живот, с това и за добродетелите в крайна сметка, изчезнала като философски въпрос. Защото за мен Боно ми е много по-важен не как свири, ами какъв живот живее. Разбираш ли? Ако аз съм от гледна точка на този философски поглед за истината и истинския живот. Нали. Затова Исус, нали, гледам какво прави. Не гледам даже и какво говори. Така, не мога да продължа. Реших тук да се вкарам в между изреченията, за да мога да кажа тук там е някакви неща преди да ме прекъснеш. Криш се чакаш, за Фуко. Нали, за полата на Фуко. Да приключа с изречението и да ми вземеш думата и аз използвам това. Така, поради което темата за истинския живот изчезнала като философски въпрос, като проблем за условията за достъп до истината. Значи истината е нещо, което трябва да имаш достъп, а не просто истината, която я намираме е там. Нали. Ако научната практика, научната институция, интегрирането в научния консенсус, ето тая думичка, за която говорихте, консенсус, са достатъчни само по себе си, за да осигурят достъп до истината, то очевидно е, че проблемът за истинския живот като основа, необходима за практиката на казване на истината, изчезва. Значи достатъчен консенсуса. Няма нужда от добродетелния живот, онзи живот, който е залога със своето етическо своеобразие, което прави казващия истината носител на тая истина благодарение на живота, който води. Така, конфискуване
на проблема на истинския живот в религиозната институция. Ето, защото Фуко, нали, включително и Сократ, нали, това не са религиозни апологети, това не е някакъв богослов. Нали. Конфискуване на проблема на истинския живот в религиозната институция. Анулиране на проблема за истинския живот в научната институция. Това са две оси, по които изчезва истинския живот. Нали? Било то в религиозната институция или в научната институция. Това е нещо, което винаги съм искал да ти кажа, нали? Виж колко хубаво е казано тук, че няма разлика между това конфискуване на добродетелта от двете, по двете линии, наистина, през истинския живот. Наистина. Нищо, че съм, нали, дефлорирал, така ще да кажа, от тая дефлация, наистина. Чукаме дърво. Разбирате, защото въпросът за истинския живот непрестанно заглъхвал, смалявал се, бил отстраняван, изтриван в западното мислене. Разбирате защо вече? Нали, той бива смаляван именно през епистемология, именно през гносеология, именно през логика, именно през наука. Нали, просто се смалява този голям въпрос, който е бил философски. Съгласен съм, че философията не е успяла да даде крайен отговор, но тя никога не го е търсила. Сократ, нали, ти какъв е крайният отговор? Ми, Сократ не може ти кажа, камо ли Фуко, нали, смисъл, който тълкува Сократ. А начинание на коя дисциплина себе, е това? Казва. Занимавайте се със себе си. А начинание на коя дисциплина е това да намери? Философията, със сигурност. Е, нали, не е работа да го търси. Но не може да ти даде отговор. Тя ти казва, занимавайте се със себе си. Да. И затова, тя е наука, която не е невротизирана от факта, че не е ефективна. От това, че не може да стигне до крайното решение. Може да се споразумеем, стигнем ръцете и се тръгнем вече тук и с едно абстракт. Ще дам за хората да знаят. Няма смисъл да е час и 10 минути, нали, някакъв. Има ето тук, той, ясно ли ти, айде, преследващото, нали, ставаш демократичният човек, оня, който, нали, от толкова много примеси в живота си не може да води истинския живот, който му дава достъп до истината, разбираш? Това е етическо своеобразие на философа, който проявява една специфична смелост, казвайки по този начин истината, а истината е единствено това. Занимавай се със себе си. Грижи се със себе си. Наблюдавай се. Това, между другото, е използвано в християнството. Аскезата, това упражняване на истинския живот, на праведния живот, което е вече в много по-силна нормативност, сложен в самия себе си, доразвива тази идея. Тая идея, че ти трябва да внимаваш какво правиш, да работиш, да надзираваш себе си. Добре, но в смисъл, ако продължим по тая линия, не значи ли, че за да работиш върху себе си, трябва все пак да склониш към някакъв пак идеал. Нали, в случая на религията, лесно, ние имаме книга. Нали, съответно и там има серия характеристики, към които трябва да се стремиш. И е перфектно. Може да направиш един себе анализ и да кажеш, нали, смирен ли съм, нали, прочее. Тия покай греховете, как са нещата, добре ли е всичко и така нататък. Нали. Има нещо, към което да се стремиш. В един секулярен прочит на цялото нещо, как изглежда това нещо, това себеобръщане? Към нещо, което Стоян каза много правилно, занимавайте се с себе си, но нека кажем, това е работа над себе си. Защото връщайки се към тая селфи култура, в момента всеки се занимава с себе си. Да. И никой не работи над себе си. Не е това. Тоест всеки възприема, да, възприема себе си като медия. И нещо се обърка наистина. Всички тия вече станали прословути анализи на социалните мрежи. Като на търговска платформа и знаеш, той е известен цитат, забравих, че и беше вече, че ако ползваш продукта безплатно, значи ти си продукта. Ти си продукта, да, точно. И всъщност социалните мрежи са продукт в полза на рекламодателите и на брандовете, за които ти си продукта, защото те те таргетират през тия социални платформи и така нататък. Трябваше да е друго. Социалните мрежи и въобще глобалната мрежа, интернет, можеше да бъде третирана. И от време на време пак я третираме, но по-рядко отколкото трябва, като безкрайна библиотека, като достъп до цялото световно класическо наследство в джоба ти. А то не стана така. Стана нещо друго. Виж самия речник на тия неща. Човек си създава профил, т.е. някаква уж личност. Това не си ти. Това е твой профил. Дигиталният ти двойник. Някакъв аватар, не баш ти. Освен това човек търси последователи. Кои хора търсят последователи? Водачите на секти търсят последователи. Месиите. Да. И има в това постоянно себеизживяване, търсещо instant gratification, това моментално удовлетворение. Изживяваш, преживяваш постоянно себе си през моментно удовлетворение. Има нещо трескаво, задъхано и болно. Нищо ново не казвам. Вече години наред това се говори. Но то се засилва. Не се променя. Ще ми се да намерим начин да го обуздаем,
Защото това всеки сам да си е медия, крие колкото свобода, пак ще бъде банален, но толкова и опасности. А пък този завет да работиш над себе си е нещо друго. Християнинът е човек, който е роден в грях. Тоест, оттам нататък той може да става по-добър. Родени сме виновни. Пак положителен прочит на живото, дори и на това. Ми да, според мен това е много красиво. Според мен е красиво мисленето, че човек е роден виновен. Това не трябва да се възприема като някаква тегоба, тегнеща над нас постоянно. Това трябва да се възприема като имаш да ставаш по-добър. Имаш да работиш върху себе си. Да. Там идва субекта. Без вина субекта, западния субект е невъзможен. Да, и от преди това стоиците ще ви кажат в общи линии, като резюме на цялата им философия и гръцката и римската стоя, че всички хора умират, но може да не умреш хленчейки. Искам да кажа нещо много важно на това, което каза Иван. Само да добавя за селфи културата. Защото да се занимавате със себе си, по смисъла на Сократ, не означава да ме занимавате със себе си. Нали? Смисъл, да. И то с... Много добре казано. Да. Да. Много... И то не с въобразения ваш себе си. Тоест, вие първо си въобразявате себе си, нали, с тези профили, след това ме занимавате със себе си. Нали? По един доста нарцистичен начин, нали? Който по никакъв повод не ми позволява да бъда себе си, тоест да разсъждавам реално върху себе си. И в някаква степен да търсим заедно себе си. Нали, смисъл, това е едно усилие, което в никакъв случай не е удоволствие само по себе си. Само удоволствие. Това не е свързано с огромно удовлетворение, но това е труден път. Нали, смисъл, това преодоляване на себе си, това, особено в християнската, християнската вече линия, тя се променя. Нали. Ако Сократ вярва в нашата възможност да открием себе си и в общи линии в желанието си да бъдем себе си, християнството, и това го проследява много внимателно Фуко, създава едно съмнение относно това дали ние сме на себе си. И дали тук някой в нас, в моето тяло, и това са признанията на Плата, четвъртия том на История на сексуалността, която също излезе. На същия преводач, Антонета Колева, на същото издателство тая година, Историята на Плата, там се проследяват ранно християнските автори, още тук в Смелостта за истината започва тая тема, затова недоверие към себе си. Ако аз в античната култура имам все пак някакво базисно доверие в себе си, стига да търся, стига съм отворен, стига учителя ми да е добър и прочее, аз ще намеря себе си и трябва да занимавам себе си по един позитивен начин. За Фуко християнство обръща парадигмата и парасията става нещо лошо. Не мога гледаш някой в очите, нали, предизвикателно, особено ако си жена. Защото това е парасия и това е нещо, да, свързано е с смелостта да кажеш наистина на някой, но в християнство парасията става негативна. Това става някаква надменност, някаква наглост. Нали, това е някакъв хюбрис вече в някакъв степен, защото ти вярваш, че си страшно. Какъв си ти? Кой си ти? Нали, пак същинахме този въпрос. За да... Така че християнство усмирява тая позитивна работа върху себе си и казва, внимавайте със себе си. Работете върху себе си, обаче във вас там е ония, който ви изкушава плътта, нали, която е под тялото и в някаква степен може да ви накара да правите неща, които са отвъд, които не са вашата воля, не са и волята на Бога. А Бог може да ви чуе през молитвата само ако търсите това, което Той иска от вас. Нали, затова започваме да се съмняваме и аскезата става по един много по-различен начин, нали, в сравнение, да речем, с киниците. Киниците правят, какво правят? Мастурбират на площада. Нали, и отливите в Христа не могат да го направят това. В смисъл, има разлика, да, в този скандал на истината. Между другото, това е много интересна тема. Това е за друг път, наистина, за цинизма и за кинизма. Това са две различни неща. Нали? Затова как те казват истината? По какъв начин го казват? И в християнство има, нали, такива свети хора, които казват истината по един доста странен начин. Нали? Под формата на скандал. Да. Точно заради това, понеже стоя няколко пъти начена този въпрос за инстанцията. Всъщност, кой говори истината? Това е много важно в изкуството и особено в литературата. И аз пак нямам отговор, но наскоро разговарях за това нещо с мой приятел, много добър поет. Ние сме на различни мнения по този въпрос. Защото съществува една такава традиция, славянска, староруска даже, за образа на юродивия. Mm-hmm. Това е свят безумец в общи линии. Това е човек, който е маргинал в обществото. Той е отритнат от обществото. Минава често за слабоумен, за градския идиот. Обаче той може да си позволи да каже неща, понеже е маргинализиран, понеже е остракиран от обществото, може да си позволи да каже истини, които тия, които играят играта, не могат да кажат. И този образ, тая фигура се повтаря в руския фолклор, в руската литература.
има такъв свят безумец в Борис Годунов на Пушкин, например, Николка. Дето може да си позволи да каже някои неща, че цар е лъже цар. Примерно никой друг няма нищо да каже. И тая фигура на юродивия, лека по лека, от красотата, която току-що описах, се обърнала в някаква догма, че писателя, човек на изкуството, трябва да е маргинал, трябва да е остракиран, трябва да не е в обществото, да не е в полезрението на публичността, трябва да е нещо средно между птичка Божия и свещена крава, да е трогателно беден и прочие. И тук вече аз не съм съгласен с тази догма. Защото имаме цял друг свят, друга цивилизация, западния стил, артист и публичен интелектуалец. Много вярвам в тая роля на публичния интелектуалец. Струва ми се, че тя се позагуби в българското пространство. Ти и Хабермас останахте. Благодаря ви за това, което вие правите, защото вие сте такива хора. И тук трябва пък да похвалим социалните мрежи и интернет, защото наред с лошото го има и хубавото. Този разговор нямаше да е възможен без интернет и нямаше да стигне до никого. Така че да не се превъзнасяме толкова и в критиката си. Но да, примерно, аз съм гледал в ток-шоута в лейт-найт формати любими писатели в щатите. И те говорят на равна нога с холивудски знаменитости. Не се страхува високото да слезе при ниското в кавички. Защото просто няма такова нещо. Виждал съм Норман Мейлър да си говори с Мохамед Али в лейт шоу. Кърт Вонегът гостува, Гор Видал гостува, Труман Капоти гостува. Най-големите писатели на времето гостуват в ток шоу. Това сега къде ще го срещнеш? Виждал съм на прословутия диван на Бернар Пиво във Франция да сядат водещите интелектуалци на времето. Виждал съм в прайм тайма да дебатират Фуко и Чомски. Стария дядо сър Бъртранд Ръсъл да има програма по BBC и да говори за философия, нали? По BBC. И аз не смятам, че това е грешно. Не смятам, че тия хора трябва да са маргинализирани. Смятам, че те имат много благотворен ефект върху обществото. Ето, той е спор за инстанцията. Трябва ли да си задължително извън обществото, за да можеш да казваш истини? Или напротив, трябва да се възползваш от някаква публична позиция, за да прочистиш малко публичното пространство от нищо говорене и да кажеш някои истини. Това не е ли по-скоро функция на мястото, където се намират хората, които са съответно остракирани и така нататък? Тоест, те са този тип отделение от обществото, за това, че са чаровно бедни, леко луди, ама те са някакви артисти, нещо там, чуват някакви гласове и така нататък. По-скоро това не ги ли имунизира като функция от това да не дойдат, нали, светно са шамарите, нали, дали ще е управата на даденото нещо, там просветения диктатор, или съответно обществото, което изисква ти да си мълчиш, защото отново просветения диктатор може да не хареса това, което казваш. В крайна сметка се предполага някаква среда, продукт, в която публично може да кажеш истината. Да. Идете ме, не е ли това продукт, то типаш, не е ли продукт по-скоро на източното? На тиранията? И да. До голяма степен да. Той се появява по-често в тиранични общества. Защото иначе от кой ще дойде да ги говори тия неща спокойно, спокойно публично. Любопитно е и мястото на истината в литературата, специално истината, която се изисква от писателя. Много ми е странно и много интересно, защото това изискване, пак тая нормативност на истината, не се търси при други артисти. Примерно никой не пита Бетовен дали е честен, като е писал Деветата симфония. Обаче питат, рапа го имаме, обаче питат писателя. Да, всички литературни форми, защото рапа е писане, не само музика, всички литературни форми изискват някаква честност, изискват да си носител на истина. Много е странно. Дори ако пишеш художествено, пак питат дали си честен спрямо чувството, не дали си верен на документалния факт. Сега, нали, слабия писател може да припише вестникарска хроника и като го прочетеш, ще кажеш, аз не му вярвам на той, той е лъже. Да. Стоя при хълца тук нещо. Да. Добрият писател ще напише, че една сутрин Грегор Замза се е събудил като огромно насекомо и ти ще му повярваш. Защото чувството е вярно. Да. Той ще те накара да се почувстваш по този начин. Аз със сигурно се чувствам по някоя по този начин. Може да, иска се, ако си автор на художествена литература, според мен да си честен спрямо чувството, не според сухата документалистика, но нямам отговор, може би Стоян ще има отговор, защо се изисква истинност точно от писателя. Да. И аз се опитвам да го следвам това. Старая се да съм честен в това, което пише. От композитора не се изисква. Ами,
Всъщност това не е, разбира се, това не е мой отговор, но тъй като съм почнал фуко и съм фукоянец днеска, всъщност той прави много фукоят. Той прави много важно разграничение между казване на истината и правене на истината. Живеене в истината. Този, който живее, разбира се, вече видяхме как ги свързва. Само този, който прави истината, който се упражнява в истината, който практикува истината, примерно да речем, този, който е аскет, който спазва определени правила, определен режим, не еде някакви неща, пости, предпазва се от изкушения. Дам християнския контекст, в който това е възможно, нали? Както и стоиците по същия начин имат определен режим. Това са режими на живеене в истината. Нали, да, което е, да, няма, там няма казване. Не е нужно. Киниците, нали, какво правят? Изплюват се в лицето. Ти не говориш нищо. Нали? Там има такива точно казуси, такива случаи, които те не са казали кой знае какво, просто са направили нещо. Нали? Тук искам да се изплюя, няма къде друга да се изплюя. Много чисто било в дома. Само не плюи, нали, в дома и той се изплюя в лицето, защото е намерил друго място. Нали, в смисъл, нищо не е казал, обаче е направил истина. Той е показал една истина. Нали? Тоест, казването на истината, това, което останало в някаква степен в литературата, е свързано с говорене, нали, в някаква степен. Не мога да го кажа истината през музика. Музиката е, нали, така да кажа, доста добро естетическо естетически хак на как да кажа, на истината. Защото това не е нито правене, упражняване в истината, аскеза, нито е говорене. Не е паресия в този смисъл, в който ще ти кажа сега това, какво е истината и какво не е. Аз правя музика. И затова, нали, той Иван ти каза, но аз съм спокоен, защото не нося в някаква степен отговорност. Нали? Тази естетическа паресия, нали, която е в някаква степен винаги с налично оправдание. Аз го правя, защото ме кефи. Нали, смисъл, защото и вазва кефи. Нали, музиката е много типична форма, в която, нали, мога да избягам от тези две форми на истина. Ама игровостта в музиката е много повече, отколкото в литературата. Да, може би заради там това. Много повече играеш. Но и в поезията е така. Нали, смисъл, поезията е най-близкият език до истината, музикалната, т.е. не истината. Нали, някакси бягаш от... В момент, в който тръгна да кажа нещо, което има някакво смислено значение еднозначно, защото истината все пак трябва да е еднозначно, не мога да кажа какво беше. Поета на бездумния език. Да. Нали? Ай, кажи ми, каква истина ми каза сега в момента. Това нещо. Ня, но пък е хубаво, красиво всички. Нали, смисъл, и продължаваме нататък. Тоест, ние излизаме от царството на истината, грубо казано, благодарение на различни форми на изкуство, макар че изкуството много пъти е и казвало истината. Нали, особено модерното изкуство. Нали, той е казвал много истини за оно и привъзвисено изкуство, нали, в което ходи там да се излага, но ние пък го правим на улиците, ще го правим с писуари и де нататък. Нали, т.е. изкуството е казвало истината за изкуството също, т.е. в него има паресия. Нали, това е обаче етически ангажирано изкуство в някаква степен. Нали, това е разликата на това. Така че съм напълно съгласен за това наблюдение и не аз, нали, толкова колкото през Фуко някакси прочитам тая разлика за това как света от гледна точка наистина се разделя на казване на истината и упражняване на истината. И двете са форми на работа наистина. Като, нали, философията в някаква степен през Сократ е свързало едното с другото. Нали. Ти трябва да имаш истински живот, да водиш истинен живот, за да можеш да казваш истината. Иначе не можеш да го правиш. Не можеш да кажеш истината, нали, не пушете, а дай сега се запаля. Нали, смисъл, това е малко много. И се срещат все пак парадокси, това е голямо изискване. Дори при Исус го има. Невъзможно. В Евангелието има един случай, да, в който Исус не живее като Исус. Има такъв много известен казус. На едно място Исус проклина смокиново дърво. Не знам дали знаеш това нещо. Защото искал да искал да отоли глада си. И то още било рано за смокината да даде плодове. Не. И той се ядосал и проклял дървото никога повече да не даде плодове. И той съхнал вовеки. И много се е анализирал този казус. Нали, защо Исус го прави това нещо? Защото това е, ден. Това е единственото от чудесата му, което не е всъщност жизнеутвърждаващо. Да, е наказателно, репресивно. Да. И има... Предполагам, тонове анализи, защо това е направено. Ти кой пе почиташ? Няма, аз нямам отговор. Да, да го оставим като въпрос. Но има и такива примери. Ето това още един пример, че е и човек. Бог човек, да. Все пак писателя го държат отговорен. Повече отколкото другите артисти, да казва истина. Да. И ние... пишейки, ако сме честни със себе си първо, гледаме да не лъжем, защото то ще стане лошо произведение, ако излъжеш. Тоест има естетическа връзка с истината, която може би е също толкова неразривна, колкото и етическата. Специално при писането.
Сигурно за това го има това прословутото на Солженицин, че да има голям писател за една държава, е едно да има второ правителство. Опасна работа. Е, това е. Ама между другото, Иване, ние с тебе бяхме си говорили за това нещо. Интересува ли ни, когато някой е написал някакво много хубаво произведение, какъв живот живее той? Примерно това, че Хайдегер е написал някаква невероятна философия, пък в художествената литература ти ще дадеш много повече примери и четем и се възхищаваме колко хубаво е. Интересувано ли, че той примерно е бил нацист, много силно казано. Или пък, че е вярвал в това, че децата могат да прави с тях поприени неща. Или пък, не знам. Тоест, тая разлика между поета, който пише, и поета, който живее. Но според мен това е голям разговор, отделен разговор. Голям разговор. Да, имаме какво да кажем по този въпрос. Да, може би ще направим друг разговор за това. Но ето това е пак разлика за говоренето на истината и упражняването на истината. И един поет, нали, защото ние стигнахме до там, нали, кое трябва да прави? Да говори истината, това достатъчно ли? Макар че това е минимум, нали, все пак може и да не говори истината. Много хора пишат. Какво? Макар ще говорят истината в някакъв разказ, който не е. При говоренето е много по-лесно да се отсъди, защото примерно клиническите примери, които ти даваш, те театрализират жеста. Така. Става просто за една театралност на жеста. И видиш ли, това било показване на истината и демонстрация на истината. Що? Да, що по-мене? Да съдържиш прилично, що да е по-малко истината. Да. Тоест, тук почваме да тълкуваме, не е ясно. При вербализирането, говоренето на истината, може би по-лесно може да отсъдиш, не знам. Но виждате как се разделят, нали? И ние изобщо не искат нищо от авторите, просто да говорят красиво, други искат от тях да казват истината, а трети искат и да упражняват истината. Нали? И един автор може да работи в трите модуса. Нали? Така че и това може да се случи само ако си писател. Ако си музикант, някои от модусите падат или по някакъв друг начин се редуцират. Така че наистина е много важно какво ще кажеш като писател, зависи в какъв модус живееш. Така че добра отправна точка като за начало да не си фашист. Мисля, дори има. Винаги е по-добрия вариант да не си фашист. Да, от там татък ще видим какво ще говориш, какво ще правиш. Дай да започнем някъде от някъде. Има някакви минимум изисквания, човек да не е фашист. Напиши ми да ги знаме. Да, аз бях дал едно мемо преди това. Един митинг от предишната среща. Преди ми ги на име. Ами вижте, ние всъщност установихме... Да не е правил разни неща в Северна Африка. Примерно деца също. Да. Има серия неща, които мога да си представя, които би било полезно да направи. Конкретно Стоян Ставро, защото знам неговите уклони. Ами момчета, всъщност ние днеска ето успяхме да формализираме една и финална дефиниция на истината. А сега да нали, с която всички се съгласихме. Ще пратим по имейл на всички, които се изпратят. Нали, и всички, които ни слушаха до час и половина в рамките на нашия епизод, вече знаят, нали, точно каква е истината и религиозната беше, истина. Това беше, ние го разрешихме. Истината, го само истината и цялата истина. И секулярната истина. Какво беше едно време? Или поне 60%? Спомниш ли си? Нюанса на сивото. Да. Всички, цялото портфолио истини. Нали, ние ги издефинирахме, описахме и очаквайте скоро гайд. Quick Start Guide. Хавко, 6 лесни стъпки. For Dummies. For Dummies. Истината за Dummies. Да, между това една от най-мразните корици на света ми е тая поредица For Dummies. Тая жълто-черната с онова човече и така нататък. Просто това е естетически отровно за мен. В смисъл, само като го видя и настръхвам. Но това няма нищо общо с истината. Как настръхваш, бе? Добре, как бе? Мога ти покажа. Какво ти настръх? Иване, благодаря ти, че влезе отново в разговор с нас. Много ми е приятно да си говорим. Да, особено когато Стоян чете Фуко. Нали, това е съвсем друга естетика, няма как. Забелязате ли, че Фуко пише като поет някои места? Според мен пише изключително красиво Фуко. Пише красиво. Е като поет, но като естетика. За стила му винаги ще се съглася. За постановките му не толкова, но за стила му винаги ще се съглася. Добре, и надяваме се, че запазваме опцията да поговорим и за тази тема, която само зачекнахме сега. Да си поговорим всъщност за... Лошия поет. Лошият поет или автор, да. На цяло. Еми, освен да благодарим и на нашите зрители, наклонена черта, слушатели. Граматиката ти да имам. Точно така. Които успяха да направят по-оптимален нашия разговор днес. Да се надяваме, че това, което изслушахте, ви беше приятно. Ние се опитаме все пак цялото нещо да прилича и на истински разговор, защото то е истински разговор. Така че ако такъв тип... Какъв тип епизоди са ви интересни, винаги може да предложите и други теми за разговор, които пък и ние евентуално да отхвърлим. Точно така, като Министерство на истината.
което решава в крайна сметка какво е истината и за какво е окей да се говори в рамките на Vox Nihili. Между другото, ако видите да Стоян в работните ни канали колко истина изсипва, направо не питайте. Също така, начините по които можете съответно да подадете предложения за какви теми може да заходим са няколко. Можете да го направите във Facebook на RatioBG, Instagram RatioBG или съответно на нашия mail info@ratio.bg. А пък ако сте част от нашата общност в Discord, може просто да пишете в някои от релевантните канали, примерно за Vox Nihili. Ако пък решите да ни подкрепите по малко по-практичен начин, вследствие на капитализъм, можете да отидете на ratio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.